Здравейте! Вие сте с телевизионния и интернет магазин Bueno.bg, в който можете да закупите невероятни оферти с огромно намаление. Пазарувайте ефтино, като влезете в нашия сайт www.bueno.bg или се обадите на телефон 0700 42 100. Без да се бавя, веднага ви представям най-новите ни предложения. Натурална биокухня от ресторант Ренесанс само за 9,90 вместо за 20 лева. Ресторант е със стилен интериор и отпускаща атмосфера и едно от малкото заведения в София, в което се предлага натурална биокухня. Богатото меню и приятната обстановка предразполага за разговори и отмора. Нашето предложение ви дава възможност за приятно изкарване на цена с 50% по-ниска от стандартната. Ресторант е подходящо място за всеки, който има желание да отдели време за себе си и близките си хора, докато похапва една по-здравословна кухня. В биоресторанта ще можете да опитате различни ястия, които са приготвени изцяло от натурални продукти, без пестициди, консерванти, антибиотици и генно модифицирани храни. В ресторант Ренесанс ще се погрижат за вашето здраве, като ви приготвят най-вкусните ястия. Следващото ни предложение е мезотерапия без игли от Клуб за здраве и красота Амарант за 30 лева вместо за 60 лева. Процедурата представлява комбинация от ток с висока чистота и светлина, като тока отваря временни пори в дълбочина, без температурни изменения, а светлината вкарва съответния коктейл от съставки. Коктейлите съдържат предимно натурални продукти. Те са 5 вида – за отслабване, срещу целулит, срещу бръчки, за стягане и срещу белези и стрии. Процедурата трае около 30 минути и има видим ефект още след първото посещение. Предимствата на тази разкрасителна терапия са, че няма опасност от инфекция, няма неприятни усещания, както от оци и посинявания. Побързайте и направете своя избор. Посетете www.bueno.bg, където ще намерите и други примамливи оферти за вас и вашите близки на цени многократно по-ниски от стандартните. Аз отивам в Bueno.bg. Заповядайте и вие!